другото нещо, което сега спърхи, значи ето ги нещата, другия вариант на Анна Никоногова, оригинала, ще бъде утре тук, така че който иска, може да се обърне към нея с въпроси допълнително, на които бях спрямо би могъл да отговори днес. Сега. Деница Михайлова ще помоли да дойде на сам, къде тя, ето я, за да представи своите карти Митус, които от известно време така ние се опитваме да въведем като част от нашата програма. Но нека тя така да ги представи вече малко по-светивно за такива като мене, които до сега само тя са чели и надничали. Дени, давам ти думата. Благодаря. Картите Митус трябва да се усетят. Аз две думи ще кажа, че съм играла с тях, усетила съм ги и на мене са ми интересни определено. Те са част от картите All. All са над 20 колоди карти, които са разработени от Еди Раман, който е професор по изкуствознание, и Мориц Егетснер, който е психолог. И всъщност с художници и психолози разработват тези карти, като специално аз спрях на Митус, защото те изобразяват сцени от приказки и герои и всъщност развиват въображението, също така комуникацията, креативност, спонтанност, и те са сторителинг карти за измислене на истории. Т.е. чрез картинките ни е по-лесно да измисляме различни истории, като всяка история е различна история. И с повече участници, естествено, по-интересно. Няма печеливши, няма и губещи в тази игра. Те са без състезателен характер. И правилата са, сега ще ви прочитам. Всъщност, специално за тези карти, нали, най-важното е да използваме думички като вълшебства и от този род, примерно, имало едно време, сега сказваме приказка, като вече свободно каквото ни хрумне, на принципа на асоциации също така. Следваме етикета и ценностите, изградени от създателя на картите Мориц Егетмейер. Призоваваме към спазването на следните правила. Хол, уважаваме индивидуалността на другия, не използваме вербална агресия в общуването в групата. Хол, уважаваме целостта на другия. Хол, уважаваме интелекта и въображението на другия, не осъждаме, интерпретираме и оценяваме идеите или въпросите на останалите членове на групата. Даваме обратна връзка на база личния си и професионален опит. Тоест, не пречиме на другия, трябва да се изслушваме един друг, като играем с тях, и в никакъв случай да не тълкуваме на другия картата, защото една карта може да бъде разтълкувана от всеки човек по абсолютно различен начин. Колкото хора, толкова и тълкувания. Така че всеки сам може да дойде, да разгледа картите, да си изтегли карта и заповядайте, който иска да ги види, и всъщност да се опитат да състави изречение. Да. Може да напише изречение, има на листи химикалки, а може да се разделите по двойки, както вие прецените. Всеки да си изтегли карта и да разкаже на другия какво вижда на нея. С няколко думи асоциации, просто като изречение. Ами да, всеки си тегли без да гледа. Колко време беше? Една карта, но ако искате да се разделете по двойки да си разкажете, ако искате да мете лист, химикалки и напишете за една. И напишете изречение, колко ти хрумне. Просто съставете на положение. Да, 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 да